Смяна на LED светлина на Меган 4. LED е жълт и даже не свети в долната си част. За да се направи тази манипулация, най-лесно е да свалите бронята. 4 болта отгоре, откачате жилото, отдолу имате 3 болчета и след това изи-бизи. Тъй, фара е свален, разглобяваме. Така пластика. Сега тук трябва мъжичка вътре. Тук. Ето така изглежда изгорелия LED, а пък буксичката всъщност лесно се откача, стиска се и се дърпа нагоре. Ето сега ще ви покажа платката, която взехме и здравия LED. Да се надяваме, че ще работи. Голямо чегъркане беше за да махнем старата платка. Отдолу е с силикон. Сега сложихме новата платка с нов силикон и чакаме да изсъхне. След това монтаж обратно и ще видим ефекта. Свети, обаче и тук малко по-долу леко не свети. В смисъл не е както трябва. Най-вероятно там има едни 3 точици и едното диодче не е залепено хубаво. Ето виж тук как свети. Тук свети, ама нали, и не е да кажеш да жълтее, свети си бяло. Всъщност заслужава си инвестицията, просто трябва много внимателно при монтажа да се гледат диодчетата дали залепват в дупчетите.